полуавтоматична машина за вакуумно затваряне със стабилна работа, нисък шум и ниска консумация на енергия. Лесен за смяна на модела, ако има разлика в размера на буркан или бутилка. Той приема PLC система за управление и работа с интерфейс на сензорния екран, която е изключително проста и ясна за използване. Вакуумното налягане може да се регулира на сензорния екран. Отлична производителност на покриване, за да се гарантира квалифицираната скорост на продуктите. Степента на вакуум може да достигне минус 0,08 МПа. Четири станции могат да поставят буркан с 4 размера, удобство за работа и лесна поддръжка. Това е идеална машина за удължаване на срока на годност на продукта.